добар ден. Како сте ми, да сте ми живи, здрави, добро ве нашле. Така. Добро ве нашле, здраво живо. Добре да сте ми живи, здраво живо. Добре сте, добро ве нашле, да сте ми живи, здрави. Здравейте. Терка ми. Митко се викам, Митко. Читалището се събирахме, са втори път е това. Ние сме от Дивдядово я. Хубаво. Ето е дъщерята на най-големия мой приятел. Виолета се казва, той може Здраво живо, да сте живи, здрави. от две сестри, деца и вистински македонец. Чист македонец. Наш сват. Става македонец. Това е мой гост. Ама ще ми издариш паспорт. Ще още паспорт искам да ми издариш. Това е, елата да запознаш сега. Стани, Ако, да сте живи, здрави. Ядете си. Колко години си? долу. Јас сум 63-та роден, значи колку имам? Много малко, Уште немам нищо не 60. кажу, ясно, много малко. Коя година? 63-та. И мъжа е бил в Америка и тя чакала да се завърне в Америка. Не дошла в България. И идва в България, понеже войната тогава. Да, Първа светска война. Така. Тогава много мигранти имало. И са дошли и са установили в Плевенско, само че беглеш там едно до Долна Митрополия, само че Долна Митрополия от Плевен на запад, а пък ние сме от Плевен на юг. С още две други македонски семейства. Дядо Найден и дядо Колю. И така, установени го жемват. Прилеп има много од егејски одел на Македонија. Много ги има. Кој за време граѓанската војна во Грција. Во странијето кога ќе почне? Војвода. И тука останати во Прилеп. Во цела Македонија. Не се... За тебе, моме, шал ме патя, за тебе. Вино да пија. Тука е. Дядо ми е роден в село Облаково, Битолско. През Първата световна война емигрират с други македонски семейства и идват в България. И установяват се, оземляват ги правителството на Александър Стамбулийски, дават и по 20 декара земя, построяват и къщи и се заселват в село Беглеш, Плевенс. А во Плевен дика дека има многу македонци таму. Значи од тие се тогаш дојдени практично. 3 македонски семейства. А 3 се. Дядо Алекси, мој дядо, Найден Лозев, дядо Найден Лозев и дядо Колю. Тянко, няма ток там. Така че проблема, че сме македонци, българи и т.н. въобще не този въпрос не стои. Така е, да. Каня всички на дансинга. На третата аз дойдох, Хармаган ти донесох, жълта тюля стисната, бяло грозде стисната. Дядовче, епа, момичета, заповядайте на хорото, бавно, спокойно е, за вас е. Вие сте.
Чуваме военните са при нас, макар и с бастуна, всичко е спокойно. Когато се разплете като оприна, лична си по-лична от самотива. Дали те го сеяваме, ала не мирисная. Заповядайте на македонското хоро. Ние не сме гърци, бугари и сърби, че да сме на Александро, цар от Македон. Да гледате дека не може да се сопре македонската песна, реки Исус е со нас. Слава ти, Господи Исусе Христе! Еве го юнако, ние не сме гърци, бугари и сърби, че да сме на Александро, цар от Македонска. Поздравявам те, землю македонска, землю турско,
Hrvatska Makedonijo, pozdravljavam te. Zemljo makedonska, Zemljo tursko-romska Makedonijo, pozdravljavam te. Rangeli iz nametu dječaka. Pozdravljavam tvojte Makedonijo, gori visoki. pozdravljavam tvojte Makedonijo, gori visoki. Gori visojte, i votepke rojte Makedonijo, što ti rađači. Gorite visojte, i votepke rojte Makedonijo, što ti rađaš ti. Lejat Makedonijo, bezbrojni stada, putem sebe lejat Makedonijo, bezbrojni stada. Sada tabelejat, a kroz dobi zrejat Makedonijo, po tvoj redovi. Sada tabelejat, a kroz dobi zrejat Makedonijo, po tvoj redovi. Искам да кажа, че този човек до мене се казва Рангел. Donio na ovoj beli svet, Ništo ne te plaši Makedonijo, na ovoj beli svet. Koj dušman te vlezne, šifne mada izlezne Makedonijo, ti go stavaš grom. Koj dušman te vlezne, šifne mada izlezne Makedonijo, ti go stavaš grom. Drugari, verni drugari, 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 verni drugari, drugari, koga gazelo vodite, so konje da ne tropate, ama tropate. So konji da ne tropate, so puški da ne frlate, ama frlate. Ajde baj Stojane, a isto pesna ki gi pobedime, isto pesna ko ni nametnuva. Drž se vojvodo, drži se junaku, izdrži Makedonecu, a džamio, vojnik na Isusa Hrista. čuje Majka mi stara ta, da ne čuje majka mi stara ta, da ne čuje majka mi, gdje me praša za mene, nema za mene. Da ne me čuje majka mi, gdje me praša za mene, ama za mene.
Тука ли се македонци, Убай? Да сте ми живи и здрави. Убай македонци. Аз не съм македонец. Що сте ви? Аз съм българин, ако ние съм сват с македонец. Аха, така. Сватови сме. Ако да сте живи и здрави. Да има любов меѓу нас е. Да не си викаме ти не постоиш, ти не си. И вие да сте живи и здрави 100 години. Амин, да сте ми живи и здрави. Наместо да живееме ко луѓе, ние едни со други. Слушай, ако ще ти кажа. Аз вечер без македонска музика не лягам. До 11-12 часа слушам само македонска музика. Ама така треба едни со други да се дружиме. Моля? Браќа сме тука, место да се отвори. Политичарите не трујат. Пушти бе луѓето да живееме. Kad čujem makedonsko djevojče, srcето mi plače. Ајде да сте ми живи. Моята снаха е македонка. Аха. Аз съм от Бръница. Бръница. Од Брнище. Митка Специалски. Аха. Знаеш къде е Бръница? Горна Бръница. Убави луѓе. Да сте живи и здрави и ви. Уште 100 години да не крепи Господ. Да, Боже, пак да се видим. Да се видиме со Господ напред. Амин. А вие како сте? Аз съм 88 годишен. Војник македонец, види. Војник. Од каде сте по потекло? Од Егејско или од тука? От Симитли? Од Симитли сте од долу? Да. Кај Гоце Делче? Не Гоце, той е от сам. Од таму, малку поналака. Благоев. Благоевград, да. Он знае, он знае. Да, кај бањите што се е така. Да сте живи и здрави. Коравија. Жив и здрав. Баща ми на времето, 41 година, когато германците нахлуха, беше запазвав Македония. Во Скопје беше на служба? Да, Аха, убаво. като войник, аз бех мъничете, вам помня. Това е 41 година. Да. 6-7 годишен съм бил. Така че Много ми си на Скопие, обаче няма къде да ти я дам. Следващото изпълнение е специално за тебе. Да. Росни ми Да се пуштат граници да може да се движим. Да преспе там, да мине и да се върне пак. Да. Ако да сте живи и здрави, поздрав се. Няма сядане тук, няма сядане. Най-хубаво в живота и в семейството и в всичко. И вие да сте живи и здрави, да ви намножи Господ. Да ви намножи. До година пак да се срещнем. Амин, дай Боже. Дай Боже, така да сте ми живи и здрави. Поздрав се негово. Водача с най-коравия бастун. Най-коравия водач. Вечерта, като започнем от 9, събрали до 9. Ама няма спиране. И сите пеят, сите играт, един по друг не може да си вредим у микрофона, бе. А сега никой не се фаща, бе. Абе сега само чичи-мичи гледат, бе. Какво беше едно време? Кога бехме млади. Македонското почнаме с той тук с белата риза, къде яде сега. Стара и стига яде, мите. Да ви кажа една случка. Отиваме от Дивдядово при кмета. И му викаме, бе, кмета е добър ден. Защо искате? Ами ще правим македонска организация и искаме тук долу да ползваме една стая. О, не му се подигна шапката, като му кажаме македонска организация. Какво ще правите? Организация? Така не гледай на брати кръвищи. Викаме, не бе, ансамбъл, бе. Това е самата истина. Нека да кажа, Голажа. Нека да кажа. С него бяхме основателите. Какво сме се наказвали? Байко Лойоров имаше един единствено джеларски магазин в Шумен. В стаечката му се събирахме и пеехме. Почнаме да правиме концерти, да изнасяме насам натам. Каква човещина е мало. Отиваме на вратата, заставаме, вземаме парите, пущаме ги навътре, слагаме в джоба. Един не лажеше с 1 лев. А сега какво е, бе? Сега какво е, бе? Ами ще те бъд за 20 стотинки, бе. Сега НАТО и ЛГБТ. Обаче отпосле хубав ансамбъл, додаха двама. Завързет се с една хубав ансамбъл и за да не съществува го привиликах пред едно читалище го префралия и там един като се фана с него, докато го продаде и не може да живее, защото всичко го краде.
Затова чужите пари, чужото имане са змийски кокале. Така. Затова не ги барай. Остави ги там. Какво да ви кажа? Живота е хубав, само проче трябва да го живееме, защото е малък, кратък е живота. Така е, младежи. Яжте, пийте, живейте и си уважавайте семейството. От семейството по-ценно на този свет няма. Здравето и семейството, за мен е това. Благодаря ти, младеж. Войводо, кревай восстанието, не сърди са, бугарулиня. Надалеко, преку Вардар, да се чуе надалеко, надалеко, преку Вардар. Тежки се конавите планини, плаче сърце от три страни. Сто кървави много години, плаче сърце от три страни. Сто кървави много години. Македония, Македонио, ти си бисер балкански, сплоти пирин егейси, со бистри води вардарски. Македонио, ти си бисер балкански, сплоти пирин егейс.
Ima nego dana piše, navedeno red po red, dokad od čoveka diše. Трябва дава пред напред, Dokad od čoveka diše, da želi napred, napred. O Pirine, zapej pesna na další način. Kak sandanski zaginal na papasaji. Ta poljana, Roženskija manastir, svaki den voskres valjane, maška rožba na piri. Svaka den voskres valjane, varona jirim piri. Pirine, majko Pirine, zapej pesna na glaši naši. Kak sandanski zaginal na papašaji. Pirine, majko Pirine, zapej pesna na další način. Kak sandanski zaginal na papašaji. Ако е бил така винаги е елала. И от кажа Марини гола вода. А? Кажа Марини гола вода. Това да направиш. Војводо, време е да кренеш бојгата, да поведеш војската кон Исуса Христа. Падна на Пирина, ранен Јане Сандански. Долетеја три сокола И на Јане гореја, дојде Јане со нас војди. Исусе на помош, ќе најдеме мајка. По идея, хората променија се. Едно време беа други хората. А сега нема. Всеки се затворил черупката и чека со страх живее. Да, со страх. Дали ги живее од Велики, ти ќе оздравиш Македонија, ослободиш. Велики, ти ќе оздравиш Македонија, ослободиш. А ја виж колку македонци има известни бе. Виж бе, Гоце, Јане, колку македонци има известни. Живота си са дали. Защо сега патриоти, Левски? А защо са Левски, ако ще ги изтрепят всичките бе? Пак ни е срам да има, маме. Унищожие хората, затвориха ги, унищожие ги. Ти да те е срам да излезеш. Ме турбичка няма. Ќе вземеме таму. Ајде, треба да се трга, да се работи. Охо, фала ти Господе, па што не сретна. Да ти дава сила, љубов. Исус, ново срце, здраво срце. Ако ти чука вака срцево до крај, со љубов, да си ми жив и здрав. Се за Македонија. Јунак, е така.
Чекайте още малко. Чекай бе, дечко. Дали се изкапе да се преобратиш? Да станам бугарин. Не фаќа тоа. Колку пати се... Малко поседете, бе. Още- Човеко не кажа колку пати треба да се капам за да станам. Колку е тоа? Еднаш не станува. Треба поиќе. 3 пъти се капал. То много като скапе може татарин да стане. Еднаш като си изкапи става бугарин, ама повече пъти татарин става. Тихо. Ова ракија е Стаја таму од страна. Пушти ја тука. Да сте живи и здрави. Ви благодариме за се, да сте ми живи и здрави. Супер беше. Ајде. Следниот пат да направиш повеќе за капење, ќе почнеме со капење од сабајле до вечер. Още една баня. Уште една бања, зашто интензитетот е важен. Ама много вода нема да речи, тука е скапа водата. Па водата. Скапа водата. Тој тури една кофа одолу. Се ми ръцете. Ти да караш ние до край на града, по-ние потегли. И знаеш ти кај се излегува? Ма надолу нема кај да сгрешиме, надолу. А? Бързо! Тук се закне.